Съм го направил 85-та година да си минават хората за Лускач и за гарата надолу. Тук на местността Трескавската река. Тук имаше воденица по-нагоре, която беше латинска на латинците от селото Болгоре. По-надолу имаше друга воденица. Нагоре има още 4-5 воденици нагоре в Трескавската река, която идва горе чак от Изримец. Тук от Златиовия мост, като минеш, тръгваш по тази пътека и отиваш за махала Лускач. Тук отдолу минават тръбите, водопровода, където идва от манастира и отива за махала Лускач горе и оттам се разпределя водата за гарата, за всички махали, дори и за Трън махала. Зад мене минава железна тръба, която води водата от манастира и отива за махала Лускач. Жере сме го поставяли 66-та година, защото за махалата да прокараме ток горе за махала Сърмол, за Черни камък и горе за Благата извара му викаме горе една местност, която нямаше ток едно време. Тия жерета сме ги карали с волски кола на 3 етапа. Значи първо има една степен, втора степен, трета степен. А горе има разклонения, които държат жиците, също сме ги карали с волски кола отдолу, а едни пък отгоре докарвахме. Тия, където беха по-близо към гарата, от тук сме ги качвали. Също така сме прокарали пъто на трудови начала, сме си правили тук, където се вижда този път и нагоре продължава. Всичко е на ръка сме копали и сме поравиняли и с волски кола на един колесник дори сме карали жеретата, за да може да има, да прокараме то. Значи това жере, му казваме, сме го докарали на 3 части тук. Тук го сглобяваме, ето ги винтовете, където са тук болтовете, ето горе другите части. Сглобяваме го тук на место. Тогава прикарваме на дупката и правим едни дървени вилки. 2 дървета отстрани и едно въже на средата. Правиме така. И тогава се събираме по 10-12 човека и с вилките по ека, изправяме го, пускаме го от дупката и циментираме. Тогава като стегне бетона долу, един се качва горе с едно въже, дърпа жицата отдолу нагоре, закачва се горе и прекарахме ток. Това беше 66-та и 7 година, и аз бех 16 годишен. Това е, ние копахме дупката с брат ми и баща ми, Бог да го прости, и това е нашето жере, което ние сме копали и изправили и прокарахме и жиците горе, сме ги закачили и така проимахме си ток. След 80-та година направихме и кула за телевизията, защото нямахме обхват долу за гарата и на доброволни начала направихме кулата, за да може да гледаме телевизия. Вижда стадиона, ето го. Това е единствения стадион, който беше едно време кариера и от двете страни скали, които беха предвидени едно време да направят пейки, но така не се осъществи.
Това е моя стар дом, който е на 100 години.